Пак съм без джези, бе. Пак ли без джези? Без канче. Спукано канче. Буду нападам ефира, за да веря сам. Ходом за повода. Битбокс на спукано канче. Какво стана сега? Последно установихме, че е спукано. Да, ама той може да прави битбокс на него, колкото е спукан. Да ми пееш от спуканото канче. Тъй спокойничка музичка, за след обяд, да седнем на по една ракийка, после да отидем нощно купание да се получи. Ейте, цялата идея. Еш, къде е ракията? Ето я, момчу я държи. Не тазо. О, още. Моята ракийка е... Някой иска ли? Моята. Аз от нея пия, така моята. Салатката, колко яка салатка. Някой иска ли тая ракия? Аз почвам да ям.